Казвам се Александър Симидчиев, лекар съм по образование, горе-долу с 30 години професионална практика вече, на най-различни места, но винаги в една и съща насока към това повече хора да бъдат по-здрави. И напоследък, последната една година, дори започнах да се занимавам с политика, в смисъл станах кандидат на една от политическите формации с идеята профилактиката в медицината да е на много по-предно място, тъй като за мен е много важно здравеопазването да се изпълни със смисъл, а смисълът на здраве опазване е да опазваме здравето на здравите, а не да лекуваме болестите на хора, които вече са загубили здравето си, защото лекуването на болести е много по-скъпа, много по-трудоемка и много по-малко ефективна дейност, отколкото да предпазваме здравето на здравите. Велосипеда, освен че в лабораторията, която оглавявам, велоергометърът е едно от ключовите компоненти, за да изследваме физически работен капацитет, то дава много ясна представа за това дали сме достатъчно здрави и по отношение на сърцето, и по отношение на белия дроб, защото тези два компонента, сърце и бял дроб, работят синхронно и велосипеда позволява да хванем много по-рано, ако има такъв проблем. Тоест, ако гледаме колелата като диагностичен уред, хората, които карат колело, много по-рано преди всички останали биха се усетили, че има нещо не наред с сърцето и с белия дроб, т.е. те много по-рано биха потърсили помощ, ако имат такъв проблем. И затова колелото всъщност е страхотно нещо. Ако то е масово средство за придвижване, ще имаме много по-малко болести по две причини. Първо, по-рано ще откриваме болестите, когато те могат да бъдат лекувани по-добре. И на второ място, физическата активност, свързана с карането, активното придвижване с велосипеди, реално води до това, че тонизира мускулите и позволява основните системи на сърцето и на белия дроб да се активизират и да се поддържат на едно високо функционално ниво. Така че велосипедният спорт е един от най-добрите профилактични подходи към това нацията ни да е по-здрава. Ако влеза в парламента и ако съм в парламентарната комисия по здравеопазване, със сигурност ще искам да се получат няколко неща. На първо място да почнем да изпълняваме програмата на Демократична България за профилактика и превенция на болестите, а ключов компонент от това е запазване на физическата активност, защото едно от най-големите бичове в социално здравен аспект е обездвижването и наднорменото тегло. Тези две неща изключително ефективно се борят с ходене пеша поне по 5 км на ден или вело преходи, които са поне 10 км на ден. Защото колелото намалява интензивността в даден един момент, но за сметка на това изисква по-дълъг период от време на натварване. Тоест, ако е 5 км пеша, поне 10 км с колело придвижване на ден, за да може да има някакъв измерим здравен ефект или профилактичен ефект. Дори и в дни, които са напълно зелени, т.е. с малко количество въздушно замърсяване, минаването през различни райони, когато човек върви по шосето, особено когато трябва да минава през места, където има повече автомобилен транспорт, качва нивото на замърсяване, така че велосипедистите са в една идея по-експонирани на въздушното замърсяване, поради това, че трябва да съжителстват съвместно с автомобили на едно и също транспортна лента. И освен това, когато те активно въртят педалите, тяхното дишане е по-дълбоко и по-очистено, в резултат на което дозата, която получават от замърсения въздух е по-висока. Така че определено количеството замърсители, които велосипедистите получават, са по-големи, но пък ако трябва да погледнем научната литература, виждаме, че увеличената физическа активност и увеличеното количество замърсяване, което получаваме в резултат на физическата активност, нетният ефект, като теглиме чертата отдолу, е положителен за сметка на физическата активност. Тоест, физическата активност има по-голям плюс върху здравето, отколкото негатива от това, че вдишаме замърсен въздух. Така че факта, че получаваме по-висока доза, по никакъв начин не бива да отнема от възможността ние да спортуваме и да практикуваме велоспорт.